са диви кози. 3 диви кози. Ето ги там горе. Много съм далече. Съвсем ги приближавам и ги снимам. Ела да ги видиш, ела. Виж къде се качи, виж. Тихичко се приближи. Виж, краси, ела. Погледни ги нагоре, виждаш ли ги? Виж как стои с рогата напред. Такова животно виждал ли си в дивата природа? Виж и малко. Виж къде се покатериха. Виж как се катерят, едното е малко. Ето ги горе. Снимам ги. Стоят на най-високия връх. Три ли са или 4? Две малки май. Ето ги. Те не мърдат, защото ни забелязаха. И едно маничко. Това са точно диви, истински диви кози. Не мога повече да приближа. Запървам със снимка. Ето стоят двете кози там. А ето го и малкото се показва между тях. И те стоят да го пазят. На хълма. Не мога да приближа повече. Ето ги. Дивите коси. В Фондо де Моли. За първи път виждам диви кози. Две диви кози с едно малко. Ето ги там горе, дето стоят. Аз съм от много далеч и съм приближил, не се виждат много хубаво. Природата. Те бяха малко по-близко, обаче се изплашиха и се отдалечиха. Айде, заминават си. Заминаха. Как се катерят по тези? Как се покатериха по тези скали? Ние не може толкова бързо да се покатерим. Ето от тук ние вече хващаме гората. Сега като се връщаме, ще то нагледа и навижда там. Те сигурно са слизали да пият вода. Не знам, може би слизат долу тук да пият вода. Някъде. Видя ли, че ти дали да го снимам? Да. Успях и да го снимам. А ние сега трябва да продължим по тези камъни. Ето е пътеката. Там ще може да се качим нагоре. Трябва ли? Не знам. На къде минава пътеката? Сега ще видим. Може да е така натам.